Добър ден! Изпращаме август с променливо време. Денят започна с облаци и слънце. Около обяд в Централна и Източна България започнаха нови валежи, които на изток на места ще бъдат придружени и от грамотевици. В централната част на Стара планина количеството на валежите днес може да надхвърли 20 литра на квадратен метър и затова за тези пет области е в сила жълт предупредителен код за опасно време. Сумерен северозападен вятър в страната и днес продължава да нахлува малко по-хладен въздух и захлаждането продължава. Така максималните температури днес са от 27 до към 31-32 градуса. Ако сте решили да прекарате деня по нашето Черноморие, най-добре е да го направите в часовете до обяд. След обед там ще се заоблачи и на много места ще превали и прегърми. Въпреки това температурите остават високи със стойности до 31-32 градуса, а морската вода е 26-27. В планините времето е нестабилно. След слънчевото начало на деня, облаците и там започнаха да се увеличават. По-силни грамотевични бури ще има в Стара планина и в Родопите. Вятърът ще бъде от северозапад и температурите ще вървят надолу. По най-високите върхове очакваме до 10-12 градуса. В петък над по-голямата част от страната ще е слънчево. Облаци и слаби валежи ще има само в крайните южни райони. Почивните дни ще преминат с повече слънце и дневни температури, достигащи до около 30 градуса. В понеделник на запад ще започне заоблачаване и в Западна България ще започне да вали и да гърми. Във вторник и сряда валежи ще има главно в източните райони от страната. Сумерен северозападен вятър ще нахлува и по-хладен въздух. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубав ден!